Здравейте на всички! Нека да обясним механиката на Anthorian High Command. Този интересен бос, който сме стигнали вече и трябва да го играем. Сега така обяснявам за хилядите. Затова, както знаете, генерално гейми се с три командира, които са в три различни пода. Като си излезат от подовете, реално влиза някой от нас там. И ние се биеме с различните босове. Ето ги, Адмирал Свиракс, Чиф Енжиниер Ищкар и Дженерал Еродус. Команд подове и общо взето по часовника от стрелка. Като започваме от Адмирал Свиракс. Така, и сега нека да обясним какво точно се случва и как протича тази битка интересна. Танковете, както знаете, босовете правят Exploit Weakness, което е Cleave Ability на всички, които седят пред боса. На 10 ярда, което е доста голямо разстояние, и е Ticking Dot. За 20 секунди взимате Physical Damage 50% повече. И също време ви тиква, както виждате, по 370, нали тук в случая го дават от 3 милиона до 4 милиона и 300 за целия период, за целите 20 секунди. Този Damage ще се вземе. Така че и се стаква. Така че трябва да се внимава за това нещо. Това е за танковете. Сега, в първа фаза имаме Адмирал Свиракс, както казахме. И в подовете, който ще влиза на първа фаза, знаете, че всички подове имат едно абилити, което е за абсолютно всички въжи. И се казва Chaos Pulse. Сега, какво е важно да знаем за това абилити е, че докато биете по боса с него, реално те са три. Ето го. Реално е прави малък amount of damage за период от 3 секунди. Значи мята 3 мисъла, те са 3 ракети към боса, за около 3 секунди, след като също така аплайва Damage Taken Dot за 15 секунди на двама от райда. Значи, като стрелнете това нещо, освен че ще аплайне за 6 секунди на боса 1% Vulnerability, 1% Damage Taken, също така и на двама човека от райда, ще аплайне Dot, който е за Damage Taken 15%. И към края на битката се сещате, че ако използваме това ability на пода, двама човека ще взимат 15% повече Damage и могат да умират много по-лесно, затова трябва да се диспелва към края. Значи, като завъртиме вече един път подовете, оттам нататък това нещо трябва да се диспелва. Да е ясно. Защото Chaos Pulse, ето го 15%, значи го дава на боса 1% екстра Damage да взима от всичките атаки, което се стаква до 15%. Значи държите го на боса, докато стакнете до 15% и през това време, нали, на всеки 3 секунди ще дава дот, докато го използвате това ability на двама човека от райда, за 15% повече Damage да взимат, което общо взето експайрва само след 15 секунди, но е добре да се диспелва в последна фаза. Но това ще го уточним вече на митинг. Сега, докато биеме генерала, ще трябва да се дилваме с абилитетата, които другите два генерала от двата пода, в които са, ще ни кастват на нас. На първия под, както знаете, той е Summon Reinforcement, Summonва триада. Това са Pyromancer, който има кастинг и каства Pyroblast. Трябва да се интерпва, защото Pyroblast прави от 3 милиона и 800 до 4 милиона и 200. На митик може да се сети колко повече. И два Fellblade Shock Troopers, които се чарджват на тримата най-далечни от райда. Трите най-далечни таргета. На един от трите таргета, които са най-далече от райда. Затова трябва да имаме трима човека, които да ги преасайнеме далече от райда да застанат. И след като застанат далече от райда, да се чарджат винаги на тях. Значи райда седи стакнат зад боса от тук нататък. Тримата човека се слагат извън райда. Седат си там. Адовете им се чарджват, те се преместват от това. След това се връщат към боса и, към боса и ги убиваме, защото нали, танковете им взимаме агро. Това са трите ада, трябва да се изпарява пиробластъра, пиромансъра, трябва да се изпарява метално. За самите адове, знаете, ето Бладсторм прат, ето по този начин изглежда, почва да замахват с мечовете си и така нататък. Сега, много е важно да убиваме пиромансъра, както казахме. В същото време, боса, който е в третия пот, защото нали, във втория казахме, че ще сумувам два адове, докато си седи във втория, боса, който е в третия, ще сумълва минички. Следователно,
те са, спалват се по 5, като са на позицията на 5 near random players се спалват мините. Значи на 5 човека, близо до тях или под тях се спалват минички, което е най-типично да се спалват върху range DPS и хиларите. Също така всеки, който нали, гръмне тази мина, за 4 секунди дава дебъф на райда и този ticking damage получаваме от този дебъф реално и трябва да се избягва по всякакъв начин, за да не се стаква повече от 2 пъти. Така че трябва да се мърдат от тези мини и да не гърмите. Или поне да се гърмат 2 през 4 секунди. Така, самите минички експлодират след 3 секунди 45 секунди. 3 минути и 45 секунди след като се спалнат. Сами. Става едно червеничко на последните 10 секунди, почва да светят червени и след 10 секунди експлодират. Нали? Това е някакъв като warning такъв. Сега, тези автодетонации ще окюрнат и ще дадат много голям демидж на райда, който ще е дот. За да го избегнем това нещо, трябва да има хора, които да бягат, нали, случай ще го пробваме с софт танка, да ходи да чисти мините, защото самата мина като е гръмната взимате и демидж, който е доста, нали, смисъл на митик, мисля, че 20% от кръвта на танк, което за вас ще е доста голямо демидж, 30%, 40%. Така че трябва да се избягват и ще сайнем някой да ги чисти тези мини, особено като сме в втора фаза и така нататък, танка ще ходи да ги чисти. Сега, какво се случва по-нататък? Докато биеме адмирала и случая пода не му е... Общо взето тук убиваме адовете и нали, избягваме мините, ще ги има човек, който да си ги чисти. Движиме се по часовника от стрелка, за да се спамваме. В подовете, ето тук покажем сега и за самите подове, който влезе в подовете на Heroic, нали, специално получава дебъв, който се нарича Physical Assault дебъв, който се стаква и ви прави проценти от damage на секунда. И всеки следващ так, нали, съответно оплавя повече damage. Максимумът време, който може да остане човек в пода на Heroic, знаете, че е около 25 секунди. И, извинявайте, 45 секунди, защото на всеки 90 секунди се появява новия генерал. Нали. Той се връща това в пода, който биеме и схвърля хората, които са вътре, който е вътре. И следващия излиза от неговия под, съответно. Нали, се мести, не знаете какво става. Просто като сте в пода, ето имате. Единичка винаги на всеки под е Chaos Pulse. На второ, на двойката имате Unique Ability, на Mythic имате и тройка, нали? И от тук излизате от пода. И дебъфа, който получавате е Physical Assault. Това е нещо, което трябва да се хилва от хиларите. Сега, да обясним какво става вече след 90 секунди, като се биеме с първия бос, който спамва адове и минички. Нали? Реално адовете и миничките ни ги спамват другите двама, дето са в подовете. Само да кажа. Така, докато се биеме с този наш хубавец, и го убиваме след 90 секунди, идва следващия. Като влезе в следващия пот, излезе от следващия пот следващия генерал и то се върне в следващия пот, в неговия си пот, за следващите 3 минути, нали, 90 секунди, за следващите 3 минути ще имаме отгоре, знаете го как се казва, Withering Fire, което е вика... извинявайте, тук говорим за пода вече в случая. Добре, излиза от следващия под генерала, при което преместваме се и почваме да се биеме с следващия таргет. Сега аз тук гледам, че обясняват за самия под, като се биеме с следващия генерал. На следващия под, реално втория, който е втора фаза, пода уникалното ability в случая му е ето това нещо, Withered Fire, което прави AOE на всички адове и 25% damage taken на адовете, които оцели. Така че трябва много внимателно да го използвате двойката върху тези адове, като продължите да спамите единицата върху боса. Тройката, нали, тук ще видите, тя едни гарги ще се бият, това вече е на митинг. Така, след това нещо, нали, това е в този пот, след което отиваме до втора фаза. Сега, втора фаза, боса, който ще биеме е Engineer Ishkar, като генерала в третия пот ще продължи да спамва адове, а генерала в първия пот ще ни касне Fusillade. В
Това е, ще извика един от тези нашите любими сентинак с кораби, които ще бомбардират цялата зона. И понеже в пода ние можем да сумонваме ето тези наречени фелшилд емитъри, които трябва да се цъкат някъде за около 3 секунди, като ги цъкнете, пускате един щит на Райда, който седи около 10 секунди и абсорбва демиджа, който взимаме от бомбардировката. Също така този, да, ето го 50% fire damage, които са вътре. Също така този командир си стаква дебъфи на главата, който се казва Zeroing In, което е 25% повече демидж на Fusillade. Значи всяка следваща бомбардировка, която направи той, ще е с повече демидж на Райда. Съответно, нали сещате, че на Митик трябва да го убиеме преди да почнат да гърмат много бомбите. Така че трябва да стане. Сега в пода, който е, знаете, тук трябва да нареди трите пода, като на Митик вече ще обясним, нали, там как се редат самите подове и каква е разликата и къде трябва да ги редим, защото, нали, биеме гарги и така нататък и Райда седи на различно место. Така че много е важно е така да се сложат щитовете. Първо веднага, който влезе в пода, да сложи три тук бързо пред нас, нали, там където седи Райда и така нататък. И следващия човек, който влезе втория, вече на следващия пода да сложи три. Защото, нали, сеща, че първият генерал, докато не отидем да го изкараме от пода, ще ни го мята този фюсилейт. Така че ще трябва на двата такова да имаме по три фюсилейт каста. Съответно, тук още ще имаме и ядове. Като това е добра фаза, в която могат да се чистят мини, защото Райда по принцип е стакнати, така и трима човека ще има на това. Сега, в трета фаза, след 90 секунди, в трета фаза ще имаме команд пода ще даде ability Disruptor Beacon, който на 12 ярда може да чисти всички мини. Ето тук виждате картинката, гледайте колко далече. Може да чисти абсолютно всички мини, така че плеерите в този под, който е третия, последния, е много важно да чистят абсолютно всички мини. В този под вече няма да ни спамва адове, така че е добър момент, в който Райда може спокойно да ходи да чисти мини, нали, и офтанка и така нататък, защото обаче проблемът е, че ще имаме Fusillade, нали, и няма да е много окей с дебъфите, но по принцип. Ето също добър момент и трябва да се чистят мини през цялото време, ние ще го изиграем и това нещо. Така че трябва хората да чистят мини с двойчицата тук, която имат, и седеницата да помпат върху боса, нали, това вече е ясно. Тук обясняват за допълнителните неща, нали, какво трябва да прави танка и така нататък. Ето във всички подове какво е. Нали, кой взима подовете, обясняват за Awakening Fire, Spell Damage на адовете, дето трябва да се вкарва и в третия под дизръптора, който трябва да чупи мините. Сега на Heroic, освен демиджа, който е дигнат и така нататък, нали, казахме, че в пода човека взима доста голям физикал демидж и трябва да се смеят на 45 секунди. Двата плеера да изкарат по 45 секунди и след това генерал изчезва. На Mythic Difficulty, нали, вече сега ще прочетеме какви са и разликите и там. Така че общо взето битката започва така. Плуваме един генерал, който си излезе от пода, един човек влиза в пода, за 45 секунди се оправяме с адовете и с това. Трима човека има извън райда, на които се чарджват адовете. Гледаме да гърмиме разни минички, така, по две, по две, по две. Гледате на седите пред боса, убиваме си адовете, убиваме си... Интерпваме си пиромансър и така нататък. Втория човек влиза в пода. След това отиваме при следващия бос. Оттам влизат следващите веднага хора в пода. Пуска се фелшилда, при което го цъкаме, защото като потъмне това, нали, кораба пристига и ще ни бомбандира. Влизат всички по щита. И общо взето така протича битката, след което, нали, вече там 90 секунди, като се биеме и се стоя и се оправиме с всичките такова ядове и щитове, нали, там и бомбандировки и внимаваме и за мините. След това отиваме на третия под, където вече няма да имаме адове. Там се оправяме с щита и с останалите мини, които са. Хората, които са на подовете, чистят останалата част от мините, която е от предишните подове, защото те вече ще са минали 3 минути и половина и ще почнат да експлодират, както знаете. При което вече битката се повтаря оттам и е едно и също. Така, нека сега да обясним и на Митик промените. Сега, на Митик промените, освен демиджа, който е инкризнат от абсолютно всички абилитита, самите босове ще кастват шок гранати. Докато се биеме с самите босове, ще кастат шок гранати, което е, прави доста голям демидж и аплайва 5 секунд дебъф на 3 random members.
Значи ето вижте ги с тези кръговете около тях. Трима човека ще получават 5 секунден дебъв, при което след като изтече този бъв, ще гръмнат и ще стънат всички около тях в този кръг, който са за 3 секунди. Което трябва да се избягва, трябва да седите на разстояние един от друг. Тримата човека също така, като сме в щита, тези хора могат да отидат в един край да си гръмнат там, а целият рай да е спръснат в един край, така че това вече ще го отиграме там на митик. Но общо взето това е ето. Нали, пише си и Адона отгоре с тези неща. Това е шок гранатата и нали, трябва да се внимава това ability. Сега, другото нещо, което имаме допълнително на митик, както обяснихме и вече видяхме даже и доста хора от нас, са гаргите, които от две по две страни идват гарги и с един бавен каст така отдолу се опитват да каснат и ако завършат каста, ще изкарат човека от пода. Както знаете на митик, като влезете в пода и перманентно получавате дебъв, не може повече никога да влизате в пода. И хората, които ще сте в пода, имате една тройка там вече, трето абилити, което инстант убивате една гарга. Само че понеже абилитито е на доста голям кулдаун и не може да се справите с всички гарги, които идват, нали? Рейндж DPS няколко човека ще асайнеме да убиват едната гарга, която остава, вие ще убивате другата инстант и от другата страна на пода другите две, дето идват, ние ще ги убиеме мелетата там, държиме и боса. Така че общо взето това е. Като цяло нещо различно няма. Тук лошото е, че трябва да таковаме. Трябва да... Ето това ability се казва Defense Countermeasures. Defensive Countermeasures, което убива нали, една гарга на пода. Така че мини трябва да се чупат постоянно, защото са много повече мините. Лошото е, че мините в момента не се спамват около плеерите, ми се спамват в цялата стая. Така че няма да знаем кои са стари, кои са нови. Ще трябва да се чистят доста мини, което допълнително стресира хиларите, ако има повече от два стака, така че трябва да се внимава. Общо след това са механиките, остава да изгледате и филмчето за тактиката и как протича всичко. Изгледайте го. Успех!